Как сте, сладури? Днес тествам SMFIT Body Shaper 4-1. Изработен от висококачествен термогенен неопренов материал. Облича се лесно, а лепенките позволяват да се коригира така, че да обгърне плътно талията и бедрата. Усеща се стабилно и удобно за движение. Нека да видим! Виждате, потенето е обилно, но не забравяйте, че това е вода. Горенето на мазнините е сложен процес. Ще прочетете повече в текста под публикацията от тренировката от днес, а Body Shaper ще намерите на линка ето тук.